автентичният символ на българите от незапомнени времена в дълбоката древност. Наричат го знака Дуло, защото могъщият царски род Дуло го е носил като емблема. Според мен той е много по-древен и символизира това, от което произхождат българите. В един анонимен ватикански хронограф от 4 век пише за произхода на най-древните народи по света и не се очудвайте, че ние сме в този списък. И там пише Зиези или Циеци екскво Булгарес, от който произлизат българите. Знакът Зи Ци означава дух или енергия, т.е. действащ дух. Е, значи храм, всичко това на шумерски. Дух на храма на духовете. Т.е. действащия дух, който сакрализира действията на всички. Това е понятието за Циеци или Зиези, от който произлизат българите. И ми се струва, че тези символи тук са форма на писменост, която ни отпраща много по-далеч отвъд хоризонта на нашите досегашни разбирания какво са древните българи, откъде произлизат. Интересното е, че този автентичен символ, взет от центъра на старопрестолна плиска, е оразмерен с дължини, които са тясно свързани с метриката на варненската енеолитна култура. Златото от Варна, най-древното злато на света, има размери и пропорции, които виждаме тук, перфектно възпроизведени в каменният символ на българският дух. Ето вижте, дължината на тази отсечка, измерена съвсем точно, е 13 см и 4 мм. Точно толкова е късата страна на прочутата златна плоча от Варненския некропол, която е не просто символ и не просто артефакт, а е носителна информация, която ни отправя далеч назад в първата система от човешки знания. Истината за нашите древни българи е толкова монументална, толкова величествено проста, че би могла да се резюмира като величие под прикритие. Музеят на Старопрестолната плиска е едно свещено място, защото отваря портал към тази велика древност на нашите прадеди, която понякога подценяваме или даваме дан на внушения, които ни принизяват в цивилизационен план. Thank you.
в пропорциите и размерите на тези каменни съоръжения, създадени с прочутата квадрова зидария, техниката, която древните българи донасят в Европа, личи познание за Земята и за космоса. В началото на 9 век древните българи построяват тук един шедьовър, базиран на космична мяра за дължина. Ширината и дължината на тронната палата са базирани на космична мяра за дължина, която е една милионна част от земният екваториален диаметър. На въздушната снимка тук се вижда двореца на Крум и Омуртаг в Плиска. Жълтият овал насочва вниманието към тронната палата, един от шедьоврите на древнобългарската мисъл и строителен гений. С червена отсечка е отбелязана дължината на тронната палата, мерена от зид до зид от външните страни на каменния градеж. А сега си представете, че това разстояние трябва да бъде изразено с една космична мяра, една милионна част от екваториалния диаметър на Земята. Известно е от съвременната наука, че то е 12 756 км и 270 метра. Нека умножим този природен стандарт с една екзотична константа. 7 по 7 по пи, разделени на 5 по 5 по златното сечение. Ще се получи 48 метра, 54 сантиметра и по-малко от 5 мм. И когато с Симеон Пешов доказвахме, че в Омуртаговата мяра от 20 000 разлик е заложена същата мяра, всъщност разликата между екваториалният и полярният диаметър на Земята, 42 км и 700 метра. Това звучеше доста авангардно. Как те са знаели обиколката или съответно диаметъра на Земята през екваториалната плоскост? Поглед върху това измерване на Земята, сякаш че от космоса, е мотивирал великият строител, железния баща на съзиданието на България, Кана Сюбиги Омуртаг. С Христо обединихме усилията си от 2-3 години по това да разбереме надписа на Омуртаг върху Омуртаговата колона, така наречена, всъщност откъде идва. Как така той измери Земята? Как той познава Вселената? Има най-различни хипотези и най-различни предположения от наши учени. Всеки по различен начин третира въпроса Плиска. Защо е тук, какво представлява и така нататък. Ние искаме да дадем едно цифрово обобщение. Не искаме да оспорваме нито една хипотеза, не заставаме зад нито една хипотеза, а на база на изчисленията виждаме космометричните умения на Омуртаг. Какво е направил Омуртаг, с което той толкова се гордее и което ни дава основание да твърдим, че тази колона е доказателство за древно величие. Човек би казал един надпис, но в него е заявено с гордост
едно забележително измерване, което има не само архитектурен, не само геометричен смисъл, а представлява доказателство за гениален космометричен проект. Проектът на Кана Сюбиги Омуртаг, владетелят български, който е предпочел да остане в историята като велик строител. Владетелят е държал най-много на това, което е описал тук, измерването на земята. И именно това измерване дава един забележителен стандарт от 20 000 растения, който се оказва, че има космичен еквивалент. Еквивалентът говори и за формата на земята, така че когато Кана Сюбиги Омуртаг казва: и като измерих земята, оставих този надпис, той очевидно не е имал предвид простото теренно измерване. Защото разликата между екваториалния диаметър на нашата земя и полярния диаметър, разстоянието между полюсите, т.е. оста, около която се върти нашата земя, е точно 20 000 растега. Около 42 км и 700 метра. Омуртаг е много интересна личност, но най-много ме вълнуваше какво значи 20 000 растега. И се питах, и когато срещнах Христо Смоленов с неговите изследвания върху двете златни плочи на Варненския некропол, почнахме да се замисляме и почнахме да търсиме връзка между сакрални разстояния, сакрални места, сакрални градежи в България. Постепенно ние тръгнахме да търсиме онова, което Кана Омуртаг казва в своето писание, че е построил свещена могила, свещен дворец на Дунава. Установихме съвсем наскоро, след доста наши търсения, че един растек е свързан с дължината на голямата Варненска плоча. Омуртаг е бил астроном. Познавал е звездите. Не случайно българския календар е по-точен от григорианския. А Омуртаг е имал познание и върху сакралната роля на числата, с които ние и сега работиме. И явно на нашите земи е създадена и пренасяна култура и мяра. Доказателство за това е, че като тръгнем от дължината на голямата плоча от Варненския некропол, пет пъти по тази дължина и по 22-14 и по 22-14 стигаме точно до мярата. Един растък е равен на 2 метра 136. Изумително. Той не е работил с пи, той е работил с 22-14. Преди 10 години, по мое предложение, Камерата на строителите прие за символ на най-добрата практика, на най-доброто строителство, колоната на Омуртаг, сина на големия воин, хан Крум. Самия Омуртаг е голям воин, но най-големия строител на България в древността. Той ни оставил много паметници, той ни оставил и духа на
движението, духа на силата, духа на възраждането. Българите, идвайки тук, не са дошли като варвари. Българите са дошли с много знания. Знатни хора са били. От знание произлизане, не от имане. Не от имане, не от злато, от знания. Омуртаг е имал знания за разстановка на един голям град, планировка на този голям град, архитектура. Но нашия, може би, малък принос е в това, че доказваме неговите връзки с космоса благодарение на математическите изчисления, които ние правиме. Тръгвайки от неговите думи за 20 000 растега, ние доста изчисления направихме и виждаме, че всеки обект в Плиска е изграден на абсолютно сакрално място, подчинено на сакралните числа, като разстояние от Мадара, като разстояние от Сборяново, могилата в село Могила. В източния край на Мадарското. Всичките тези могили и свещени места, ако днес ние ги свържеме, приличат на една триъгулачна мрежа. Ама по-добре е да ги оприличиме на оная мрежа, която съществува в техните знаци на старите българи. Тук изчисленията не са сложни. Въпрос е да усетиш взаимообвързаността на числата и логиката. Повечето е логическо мислене, по-малко е математически изчисления, защото умножението по пи, по фи,
са елементарни математически операции, но логиката и връзката между тях е онова, което ни води напред в тези открития и в това, че после свързахме единия растек с дължината на голямата плоча от Варненския некропол, пет пъти по дължината, по 22-14, по 22-14 е единия растек 2 метра и 136. Омуртаг е знаел тази игра на числата. Той не е знаел, че това е Питагорова теорема, че това е Фибоначи. Той е знаел съотношенията, които ги има в природа. Всичките тия неща той ги е владел по негов начин. Нещото, което не можем все още да откриеме. Как е измерил Земята? Измерил я чрез Вселената или чрез връзка с Създателя на света. Мярата от 2 пъти по 20 000 растега е характерна за цялата гениална планировка на комплекса Велики Преслав, Мадара, Плиска, могила при село Войвода, Сборяново. Геният на Омуртаг, според нас със Симеон, е сравним с Леонардо, който живее много по-късно. Факта е, че 4 века преди да се роди гениалният математик Фибоначи. Нашият гений Омуртаг е използвал същите числови съотношения в планирането на неговата сакрална спирала. Легендарните истини за България са това, което се опитваме да възкресим. В съзнанието на хората, в паметта на основите и в това, което можем да надградим над тези основи на базата на знание, ще бъде необходима цялата мощ на логиката и интуицията, за да може да свържем в единна система това, което паметта на основите ни показва. Тук сме в средата на голямата базилика в Плиска, старопрестолният български град, с неговата катедрала, която за времето си е била една от най-големите храмове в цяла Европа. Възкръснащата в нея хилядолетна история на познанието, което започва именно тук, в свещените земи на днешна България, с първата европейска цивилизация, отдалечена от нас на 7000 години. Може би и повече. Оказва се, че стандартите на онази велика суперкултура по някакъв невъобразим, но реален начин са възкресени и възпроизведени хиляди години след това от същите тези древни българи, които ние почти не познаваме. Говорим за тях като за прабългари, а всъщност те са нашите прадеди. Живота на това пространство, нещо много повече от вместилище на култури, както и космичното пространство е нещо много повече от вместилище на галактики, облаци, космичен прах и съответните космични обекти. То е живата спойка между тях. То е система от пропорции. Точно такава система от пропорции откриваме тук, във връзка и по повод на голямата базилика в Плиска. Оказва се, че нейното местоположение е многократно по-важно от много други подробности, които ни умиляват, защото това местоположение е резултат от възхитително познание
до което ние трябва да имаме смелостта да достигнем на базата на очевидните данни, на базата на разстояния, които са останали едни и същи през всичките тези хиляди години, които ни делят. Всъщност, става дума за гениалният архитектурно-геометричен ансамбъл, който наричаме Мадара Плиска. Между другото, Мадара на древният шумерски език означава свещена земя и сияйна страна. Може би точно така нашите хора са възприемали тази чудесна България, в която са се завърнали след толкова хиляди години. Може би именно за това те са сакрализирали всяко едно свое цивилизационно присъствие по този гигантски кръг, за който ви говорих, с топонимите Мадара. И такива мадарски конници има на няколко места по света. Има в Памир, има и с просторите на Сибир. Оказва се, че това е нещо като глобалният символ на българите. Той ни гледа сега от скалите на Мадарското плато, но точно скалата, в която е изсечен, е свързана по един незабележим на пръв поглед, но вечен и неунищожим начин, именно с местоположението на голямата базилика. Разстоянието от тук, където стоя, до скалата на Мадарския конник е 13 км и 350 метра, което представлява функция на земната обиколка по екватора, разделена на една математична константа. А потвърждение на тази закономерност намираме в едно второ измерване. Разстоянието от тук до гигантската могила, на цяло могила в противоположния край на Мадарското плато е точно същото. 13 км и 350 метра. От тук до върха на онази могила, която се извисява на източния край на Мадарското плато, всеки любознателен младеж може да влезе в Google Earth и да измери това разстояние. Повече аргументи от моя страна няма да бъдат необходими, тъй като наистина данните говорят сами за себе си. Данните плюс синергията на тези забележителни математични константи, универсалните константи Пи, вариациите на златното сечение и Ойлеровото число. Говорихме за паметта на основите на съграденото от човека. Тя е неунищожима, защото дори да бъде разрушена стената, нейните основи под земята остават непокътнати. И след много години, може би векове, а може би дори хиляда години, хората, които възстановят очертанието на основите, могат да съдят за пропорциите, вложени в съответната забележителна постройка. Така е и с голямата базилика, така е и с великата пирамида, която отстои от точно това място на разстояние, което е също само по себе си забележително. То е равно на земната обиколка по екватора, разделена на 10 пъти квадрата на златното сечение. Сензационно, но факт, и пак призовавам тези, които биха проявили здравомислещо съмнение, да отворят Google Earth и да трасират пътя. В случая една десета част от земната обиколка по екватора, разделена на квадрата на златното сечение, дава точното разстояние от тук до прочутата велика пирамида на платото Гиза. Самата тази архитектурно-геометрична закономерност, по-точно система от закономерности, би трябвало да ни подскаже, че светът не е хаос, не е сбирщина от всевъзможни материални обекти, че пространството и времето, без да са материални, са обективни в някакъв виш смисъл. Да отдадем дължимото на нашите предци, които не са дошли от степите на Централна Азия като орда.
Те са дошли като държавотворна нация, която е увлекла със себе си много други представители на различни народности и е постигнала тук исторически синтез. Нещо, което трябва да запазим в сегашното бурно време като човешко послание. Всичко това влиза в формата, наречен български дух, чието възстановяване е много по-сложна задача от съграждането отново на тази прекрасна базилика.